Здравейте пак от склада. Просто наистина сезонът е такъв, че в магазина вече трудно ще се снима, освен ако не е извън работно време. Та това ревю е за новите Stitch & Walk. Супер леки летни кецове на марката, като ето тези, които са мрежисти. Виждате колко еластична материя, памучни са и са супер леки за предстоящия сезон. Много гъвкави, много леки и със сигурност няма да ви се изтотява кръка, когато ги носите. Виждате ги колко са гъвкави. Освен в този бежев цвят, ги има в тъмно синьо. Ето, надявам се, че се вижда добре. В черното и в това сивото, което е в смисъл промазано черно и бяло, но нали, черни бели нишки, сивичко седи. И също пак за лятото са ето този модел, който има кожена част, има мрежа, има ги в синьо, има ги в бяло, нали, те е два цвята. Също много леки, също много красиво изглеждат. Виждате и при двата модела колко е широко отпред при пръстите, т.е. по никакъв начин няма да се ограничава движението на пръсти, което е основно нещо при босите обувки. А заради мрежестата материя ще ви е супер удобно с тях и супер приятно през топлите месеци, които от сега предстоят. Тук са Bossy BG са вече, може да дойдете да ги видите на място. Току-що получено зареждане, за сега все още имаме номерация, но съветът ми е да побързате. Заповядайте на място в магазина в град София, улица Зора номер 1. Или ги разгледайте на сайта bossy.bg, където ние сме описали всеки един размер на колко сантиметра стелка отговаря. Stitch & Walk, Bossy.bg, заповядайте да си осигурите обувки за едно прекрасно лято. Чао и до скоро!